всеки от вас реши да премахва собствена сграда в собствен имот, законно дава такова право, с изключение на случаите, в които това не се дава. Тук такива изключения към настоящия момент няма. Ако днес стартира се махна на сграда, към настоящия момент, в който ние с това се говорим, към настоящия момент отново има пълно право да бъде премахна на тази сграда. Към настоящия момент. И това е така. Дали ви харесва? Дали ви харесва? Дали аз ще дойда от вашата страна? И тя ще отиде на живата велика. Мога да го направя, разберете го. Но това няма да има никакви юридически аргументи. Тук трябва много ясно да стане много ясно всички. Емоцията е много хубаво нещо, всички сме емоционални. Вярвайте ми, като се случеше вчера, от ефекта това нещо с първата статия. И стана изключително болно. Веднага да комуникирах ситуацията по телефона. Не така ще да видим стане и си това по писмо, кога ще бъде и какво пише аджика в това писмо. Факт е, че от една страна имаме много ясни категорични ситуации, юридически действия, които са изцяло да се разберете това нещо. Остава така, оставаме до волята на тези собственики. Това не е така. Това ще се случи с следващия 5 склада. До голяма степен, каквото и да стане в град, към административния град, зависи от волята на собствениците. Това е големият момент и тук е вече какво означава структура на стоянка. Всички ние сме град Пловдив. Нямаме две страни в случая. Тук няма кмет или заместник кмет или главен архитект, който отишъл да заводи някаква ситуация. Такава ситуация няма. И който има от вас да беше тук на това място следно, на неговото или на моето или някакво, какво щеше да направи абсолютно също? Защото законът не трябва да бъде. Това ще се пише в прокуратурата, извинявайте много. Така че това са ситуациите. Емоциите са си емоции. След това ще отидем след работа. Емоциите са за вас, на нас ви са прави разум. Вие кандидатите Пловдив, Европейска столица на културата. Предложението казва, че Европейска столица на културата. Единственото нещо, което ви казва, че Пловдив е Европейска столица на културата, са и тия хора тук. Тютюневия град е пълно опровержение. И вие сте виновни за това. Вие сте нагло, печалбар и престъпник. Точно така. Защо в капалните бетонови блокчета, като трябваше да наредите камени? Ама там е същия казвам. Общината нареди бетон в капана, което е в противоречие на изискването на паметниците на културата. Сега си говорим за това. Ама това е същото нещо. Извинявам на темата, да. Смятате ли?